кажа. Моли се. Извинявайте, видяхте ли какво стана? Моля? Видяхте ли какво стана? Кое? Видяхте ли самата катастрофа? Да. Самия удар. Как се случи? Ами аз идвах отдолу и тя пресичаше от тук, бягаше и аз реагирах, нали, на момента, защото и слънцето ми взима очите. А вие сте шофьора, така? Да, аз съм шофьора. И тя изведнъж идва пред мен и аз отклонявам в ляво и тя още бяга напред и директно идва в мен. И дойде във вас и не можахте да спрете? Да. Мгм. Невероятно.